Здравейте, приятели! Аз съм Кирил Райков, основател на Two Sport for Life, The Gem Basketball Camp и Дето Чудо. Кое е най-важното нещо след тренировка? Доста хора си мислят, че това е статичното разтягане, мачкането с ролка, приемането на протеинов шейк, но най-важното нещо след тренировка е да накараме организма ни да влезе във възстановителни процеси. Как ще го направим това? Ще разберем сега. Малко ще отворим учебника по анатомия и ще говорим за термини като вегетативна нервна система, периферна нервна система, парасимпатикова част и симпатикова част. Какво е вегетативната нервна система, още наричана автономна нервна система? Това е част от периферната нервна система, която отговаря за оптимални вътрешни условия в организма. Тя отговаря за органи като сърце, стомах, бели дробове, черен дроб, черва и така нататък. Тази вегетативна нервна система се дели на парасимпатикова част и симпатикова част. Каква е разликата и защо ние трябва да вкараме организма след тренировка в парасимпатиковата част на вегетативната нервна система? Защото тя отговаря за забавяне на сърдечната дейност, свива малките бронхи в белите дробове, засилва перисталтиката, понижава кръвното налягане и дихателната активност и подобрява храносмилането. Парасимпатиковите импулси ще накарат нашия организъм да се успокои, да се демобилизира и да започнем да запазваме нашата енергия. Това е най-важното нещо след тренировка. Да успокоим сърдечния ритъм. Може да използвате дори методи да си пуснете релаксираща музика след тренировка. Тя също ще ви успокои и ще ви вкара в тази парасимпатикова част от вегетативната нервна система. Така че тук се крие разковничето. Парасимпатиковата част. Симпатиковата част е точно обратното. При нея ускоряваме сърдечния ритъм, стесняваме кръвносните съдове, повишаваме кръвното налягане, забавяме отделянето на кръвносмилателните сокове и разширяваме въздухоносните пътища в белите дробове. Организма се мобилизира. Тоест, тук трябва да бъдем преди тренировка. И тук ще отворя една скоба за всички вас, дори които и не тренирате, специално за високото кръвно налягане. За съжаление, ние живееме в симпатиковата част. Ние не отделяме време да минаваме в парасимпатиковата част на нашата вегетативна нервна система. И заради това, хора, които имат високо кръвно налягане, не е заради солта, не е заради други неща. Това е защото ние постоянно сме в стресов режим. Симпатиковата част е когато ние се стресираме, когато ни гони мечка. Тогава ние влизаме в симпатиковата част и изпращаме такива импулси към тялото, които засилват организма. Така че всеки, който има високо кръвно налягане, може да помисли как да влезе в парасимпатиков начин на работа на нашия организъм и познайте какво, вашето кръвно налягане може да се понижи. Така че, приятели, това е най-важното нещо след тренировка, да вкарваме организма ето тук в парасимпатиковата част от нашата вегетативна нервна система. Адски важно нещо, това може да стане също с техники на дишане. Всички хора, които тренират с нас, след тренировка ги караме да изпълняват различни техники за дишане и ще ви дам тук един бонус от мен, така нареченото квадратно дишане или бокс дишане, и в което ние трябва бавно да вдишаме през носа, да напълним стомаха, да задържим около 4 секунди и след това да се опитаме още по-бавно да издишаме. Да задържим, когато нямаме въздух, и отново да започнем да дишаме. Това може да го направите легнали на пода, може да сложите ръцете на стомаха и да се опитате да усещате как вие вдигате стомаха и коремната мускулатура и тя спада. Адски важно нещо за всички спортисти, които искат да възстановяват много по-бързо, също така и за хора, които искат да понижат кръвното налягане и да намалят стреса. Така че, приятели, това беше от мен за днес, Кирил Райков. Надявам се видеото да ви е харесало. Коментирайте, споделяйте, харесвайте под него. Се радвам да чуя вашата обратна връзка. Ние ви очакваме да тренирате заедно с нас и целият екип на Two Sport for Life. Така че ще се видим в тренировките или в следващото видео. До скоро! Thank you.